Южна Корея 2013. Следващата асамблея на Световния съвет на църквите ще се проведе в Бусан. През 2013 година най-големият християнски фестивал в света ще се проведе в Бусан, Южна Корея. Южна Корея ще бъде домакин на 10-та асамблея на Световния съвет на църквите. На нея ще присъстват над 5000 християнски лидери и делегати от целия свят. Бог на живота ни води към справедливост и мир. Световен съвет на църквите, 10-та асамблея. Асамблеята на Световния съвет на църквите е фестивал на вярата, на който църкви от целия свят се събират, за да издигнат благата вест на Бога единодушно и с един глас. Световният съвет на църквите, основан в Амстердам, Холандия, е икуменическа организация, която работи за единството на всички християнски църкви по света. Той има обединяващата мисия с видението Ойкумене, което означава цялата населена земя. Дейността му започва след Втората световна война, когато светът изживява жестоко разделение. Целта му е да възстанови единството между всички християни, които имат обща изповед и служение. Посредством това, Световният съвет на църквите служи като път за Евангелието на Исус Христос, надеждата на света. Следвайки водителството на Светия Дух, църквите по света споделят общи преживявания на вярата на асамблея и в Еванстон, Ню Делхи, Упсала, Найроби, Ванкувър, Канбера, Хараре, Порто Алегре. До сега Световният съвет на църквите работи обединено, за да донесе мира на Христос и да извести посланието за спасение, като разпознава настоящите задачи и общи мисии за страдащите около нас от социална несправедливост, идеологически конфликти, расова дискриминация и потъпкване на човешките права, екологически проблеми, природни бедствия, робство и бедност. На всяка асамблея на Световния съвет на църквите е изпълнявал общи поръчения за Божия слава, чрез актуални за времето си обединения. На фокуса на 10-та асамблея на Световния съвет на църквите, която ще се проведе от 30 октомври до 8 ноември в Бекско, в Бусан, ще бъде мисията и отговорността на църквата за примирението и обединението на разделения Корейски полуостров, както и актуални задачи, пред които светът се изправя през 21 век. В подробната програма ще има важни събития, като пленарни сесии, на които ще се определят важни политики, действащи до следващата асамблея. Ранна сутрешна молитва – уникален феномен в религиозния живот на Южна Корея, хваление и библейски уроци, посещение на корейски църкви, задълбочени разговори за икуменическото движение, глобалният икуменически теологичен институт, събрания за жени, младежи, хора с увреждания и местни народности, различни събития под надслова Маданг – корейският традиционен двор. Ще станете свидетели на динамичното действие и силата на Светия Дух в тези събития. Когато Корейската църква и отделните събрания се концентрират в молитва и размишление за успешното провеждане на асамблеята, Божиите благословения ще се излеят върху нея и народа на Южна Корея, върху църквите и народите по света. Бъдете сигурни, че 10-та асамблея на Световния съвет на църквите, общност от 349 църкви, членове от 140 страни, представляващи 580 милиона християни, ще се превърне в най-красивия фестивал, изпълнен с Божия живот, справедливост и мир. Бог на живота ни води към справедливост и мир.